Родих се в Сопот на 1850 година. От 20 годишната ми възраст се захвана периода на моите безконечни скитания и странства. Питат ли ме дей зората, ме огряла първи път? Питат ли ме дей земята, що най-любя на света? Едва ме помня каква беше, когато бях още 5-6 годишно дете. Смътно само си представям млада, 20 годишна жена, спретната, с приятно лице, с жив поглед и пъргави движения. В рояка спомени свещени, де моя дух сега се губи, все твоят образ въжделени, духът ми майко среща люби. Чини ми се, че там е останала част от сърцето ми. Един къс от живота ми. От светлия и безгрижен живот. Пълни гроздове висят по лиснатите лозици, из кошове да берат, бързат булки и девици, бързат булки и девици. Природата. Аз никога не съм заставал пред нея без най-дълбоко умиление, без да се препълни съществото ми с най-благите и тихи усещания. Малко цвете съм в полето, аз съм синия синчец. Малко цвете съм в полето, аз съм синия синчец. Енергията. Обичам да срещам проявата на тая духовна мощ у българина. Видята мука прегърнати в гората, прегърнати нежно кът нивета в шар, от корен до върха обвили се двата, столетия пи. Важно е за един народ да познава добре миналото си. Вярното представление на борбата, на всичките страдания, които са ознаменували неговото съществуване, е и интересно, и назидателно. Край Босфора шум се вдига, лускат сами щитове. Край Босфора шум се вдига, лускат сами щитове. Аз винаги следя с удоволствие напредъка на нашия поетичен език. Той се изглажда, префинява, обогатява. Хубав ли е нашия език? Хубав. Език свещен на моите деди, език на магистонове вековни, език на тая, дето ни роди. За радост не, за ядове отровни. Като помисли човек за огромната задача, която ни предстои като народ, има защо наистина горестно да се замисли. Само когато тази задача бъде постигната и завършена, ние ще можем да издигнем глава, да погледаме в бъдещето и да кажем: то е наше. Дядо Господи,